Откриването на демо акаунт се осъществява последният начин. Отваряте меню файл в горния ляв ъгъл на екрана и избирате функция Отваряне на акаунт. Появява се прозорец, в който трябва да попълните своите данни, необходими за регистрацията. А те са вашето име, държавата, от която ще търгувате, област, град, пощенски код, адрес, телефон, имейл за контакт. В полето тип на акаунта избирате валутата, на която да откриете демо акаунта. От полето гаранция избирате кредитното рамо, при което желаете да търгувате. Депозит е полето, в което трябва да посочите с колко пари желаете да отворите вашата сметка. След коректно попълване на всички данни, трябва да отбележите с отметка, че сте съгласни с условията за регистрация. Натиснете бутон Next. За откриване на демо акаунт е необходимо в следващия прозорец да изберете търговски сървър Admiral Demo и отново да натиснете бутон Next. Тук ще видите номера на вашия акаунт и пароли. Желателно е да си ги запишете.